Казвате спокойно, спокойни костите лежат на хилядите смели войни България да защитят. Дошли отблизо и далече, оставили семейства, род, седничка вяра в сърцето, свободен да е наш народ. Кръвта на този връх пролята, все още пари и дими, и розовеят небесата, кога през август завали. Изпомня този връх мъжете и техния победен вик, кога в Балкана ветровете пронизва остро като щик, и камъните са смълчани, полегнали в трева и мъх, захвърлени от силни длани, там в боя до последен дъх. Лежат заринати в земята, тук българските синове, лежат славянските им братя, до тях в общи гробове. Дали сънуват как разказват потомците им след това за подвига, за боя славен и кой донесе свобода? Там горе на върха изправен, пробил небето горд велик, е паметник за тях направен, за всеки паднал в бой войник. И в гранитните шинели загърнати стоят пак там, да пазят свободата смели, защитници на този храм. Стотици стръмни стъпала, една безсмъртна епопея ни води горе към върха и се прекланяме пред нея. Спокойно казвате небето и шипка спи в тишина, а на България сърцето е живо с тази свобода.